че родителката я пускаме преди да съм обявила гостинката. Материала... И след това вече ти ги ретя. Като пускате материала, мога ли да гледам в телевизията? Да, като мога пускаме, да може да гледаш, защото тогава всъщност зрителя вижда това, което е тук на този. И затова ти, когато гледаш... Я кажи ми, о, блашеле бяло, когде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли Добър ден, уважаеми зрители! Отново е събота, след обед и не просто събота, а Велика събота. След само още няколко часа ще поздравим един друг с Христос Воскресе. Тези от вас, най-верните ми зрители, които си спомнят предаването от самото му начало, може би си спомнят, че преди една година в този ден направих предаване, което кръстих българският Велик ден или Възкресението на българския дух. Защото ми се искаше да покажа, че българският дух, не да покажа, че българският дух възкръсва, а че той никога не е умирал. Искаше ми се да направя и за днес едно такова предаване, обобщаващо, в което да покажа или да дам възможност да ги чуете по телефона българи от различни страни,
Обаче, за съжаление, се наложи да променя концепцията си, защото дори и в празници, дори когато празнуваме такива свети дни, като Възкресението Христово, не може да избягаме от проблемите, а някои от тях са толкова сериозни, че трябва да ги решаваме на часа, а ние като медия поне да реагираме на тях на часа, с което евентуално да допренесем за тяхното решаване. Вие вече видяхте темата на предаването, което колегите изписаха малко по-рано, отколкото трябваше. Но преди да ви кажа коя е тази българска светиня и от какво е застрашена, да ви кажа за няколко неща, които се случиха през миналата седмица, както го правя всеки път. На 23 април миналата сряда се състоя, присъствахме на премиерата на книгата «Гордите не забравят» с автор Драголюб Нотев, българин от Цари Брод от Западните покрайнини. Една книга, в която за пръв път българин от Западните покрайнини описва от гледна точка на най-обикновен човек, на човека, който е израсъл отвъд границата, описва пътилата на тези българи, взаимоотношенията помежду, но няма да ви занимавам с това, а няма и да ви покажа в момента материал, защото веднага след великденските празници ще направим едно предаване с господин Драголюб Нотев и ще имаме възможност да говорим за тази изключително интересна книга, чрез която всъщност ще говорим за съдбата на българите в Западните покрайнини. Другото пак приятно нещо, което състоя миналата седмица, беше столичният кръг на националното ученическо състезание за руско-турската война, посветено на 130 годишнината й. Едно състезание, организирано от Национален клуб Родолюбие, съвместно с Националния исторически музей. Ако пропускам някои от съорганизаторите да ме извинят, едно състезание, което е към извънкласната работа, разбира се, и за което аз шапка свалям на тези, които го организират и на учителите, които желаят техните ученици да участват, защото то е пожелателно. Защото това, което научават тези деца, подготвяйки се към това състезание, ще остане в душичките и в сърчицата им завинаги. В края на предаването ще ви пусна малко видеоматериал от столичното състезание, което се проведе вчера в Националния исторически музей. И последното, с което ще ви занимая преди да ви обявя темата на предаването и да говорим за това, е да ви припомня, че в началото на март месец аз ви съобщих за идеята на национален клуб, то не е национален клуб, то е просто едно движение Off-Road България, да обиколят Бесарабия със своите джипове и с български знамена, да им занесат подаръци, книги, дискове, музика и просто да осъществят един чисто човешки контакт между българите в България и българите в Бесарабия. Нека да ви припомня как се случи това. Моля ви, колеги, да пуснем Off-Road. Идеята се роди в интернет, на сайта Off-Road България. Сигурно сте чували за тези сурови мъже с големи коли и още по-големи сърца, които не само кръстосват по непроходими пътища на своите 4x4 приятели, но и организират благотворителни инициативи, събират дарения. Първо на някого му хрумва да се организира автопоход до Волжка България. Но след обсъждания във форума, повечето са на мнение, че по-добре е да се започне от по-отблизо. Украина, например, за да се стигне до следната бележка. Аз имам идея да свършим и някаква работа с тази разходка. Всички знаят, че има много българи по тези земи. Можем да правим всяка година по един поход до един от центровете на тази диаспора. Да осъществим траен контакт с българите там и да им покажем, че ако нищожествата в управлението на държавата ни не си спомнят за тях, то ние, обикновените им сънародници, не сме ги забравили. Измаил, примерно, е на някакви си 350 км от Варна. Темата е обширна, но поход може да се направи. Първо кратък, опознавателен, за да се запознаем с хората от близките градове, а после постоянно, един или два пъти годишно. Сигурен съм, че хората там ще се радват до сълзи на вниманието ни. А и една върволица коли с български знаменца по тия места ще е повече от свършеното на българските политици през последните 100 години. Нали искаме да вадим националния флаг за нещо смислено? Ето тази кауза си заслужава.
И ето ни с автора на тези думи в степите на Бесарабия. Отиваме да осъществим предварителната организация. Да разберем, ще я бъде ли идеята. За Георги всичко е ново тук. Равният ландшафт, ниските, но спретнати и поддържани молдовански, липовански и български къщи. Обаче най-важното тепърва предстои – срещата с местните българи. Нашите хора от Дружество Света София вече се бяха събрали и докато ни чакаха, решаваха свои организационни въпроси. За предстоящото честване на 3 март, за проблемите с изучаването на български език в училищата и вечният въпрос за връзката с България. Използваха присъствието ми, за да зададат много вълнуващи ги въпроси. Идеята с похода с джипове из българските места в Бесарабия бе посрещната с огромен интерес. Макар и с известна доза изненада. Някак си не бяха свикнали интересът към тях да не е обвързан с някаква институция или организация. И то по възможност предизборно. Но така или иначе приеха бъдещи автопоход ентусиазирано и както се казва още на първо четене предложиха предварителен вариант на маршрута. Ще ви покажем Измаил, град с много история. После ще отидем до Болград, за да се срещнете с младежите от Болградската гимназия. Имаме две много интересни български села – Чишия и Чушмелия, и там ще ви заведем. Ще нощувате в Каменка, гордостта на българска Бесарабия. До за Дунаевка ще отидем, където е работил Христо Ботев, а за Чевермето то се знае. На следващия ден от краткото си пътуване посетихме и въпросната Каменка, където изглежда ще е базата на експедицията. Срещнахме се с още приятели и решението бе взето. От 1 до 5 май тази година български знамена ще се веят из Бесарабия. Ако имате голяма кола или по-важното е голямо българско сърце, присъединявайте се. Този поход, подготовката на който започна март месец, материала всъщност беше от тогава, наистина ще се състои. Това исках да ви кажа, уважаеми зрители. От 1 до 5 май ние наистина ще сме там, в Бесарабия, с хората, както ги нарекох, с големи коли и още по-големи сърца, техните жени, деца, семействата им, които искат да видят българите от другата страна на Дунава. И като се върнем, живот и здраве, ще ви покажем как е минало всичко. За съжаление обаче не мога да продължа със същия оптимистичен, радостен и празничен тон. Защото днес ще говорим за една българска светиня, която обаче е застрашена. Темата на днешното ни предаване е българското училище в Братислава, една застрашена светиня. Нека да ви прочета следното. Град Братислава. Протокол номер 1. Днес 5 ноември 1948 година, Учителският съвет има заседание, на което се разгледа въпроса за откриването на първото българско училище в Братислава. Протокол номер 2. Днес 14 ноември 1948 година, в 3 часа след обяд, бе свикана родителско-учителска среща, която продължи до 6 часа вечерта. Взе се решение учебните занятия да започнат на 15 декември. Записаха се първите 3 деца, ученици в първото българско училище. Иван Ангелов Кънчев, трето отделение от Нитра, Христина Георги Закова, трето отделение от Братислава, Мария Атанасова Акиванова, четвърто отделение от Приевидза. Така, уважаеми зрители, започва историята на едно училище. История, която продължава вече 60 години. Половин век изпълнен с трепети и надежди, с тревоги и разочарования, с купнежите на стотици деца, преминали през класните стаи на българското училище Христо Ботев в Братислава. И днес, само няколко месеца преди да бъдат отбелязани 60 години, откакто ударил първия звънец в Братислава, това училище е изправено пред реалната опасност да бъде закрито. Тези от вас, които се интересуват по принцип от темата за българите в чужбина, за български училища в чужбина, сигурно си спомнят в началото на тази година, дори в Народното събрание имаше отговор на министъра на образованието по повод на парламентарно питане, естествено от опозицията, защото опозицията се сеща за тези проблеми, когато е в опозиция, по повод българското училище в Прага, Чехия.
с което е изправено пред същия проблем. Същия проблем има училище в Братислава, същия проблем има училище в Будапеща, но мен ме потърсиха родители от Братислава с цел да покажем за какво става дума, да покажем училището, да поговорим за него, да видите всички вие колко престъпно би било едно такова училище да бъде закрито. И аз не напразно акцентирам вниманието, че мен ме потърсиха именно родители. Родители на деца, които учат там, които учат в това училище. Предлагам ви да чуете първият родител. Майка съм на ученичка от четвърти клас на българското училище и с особена гордост мога да кажа, че се гордея, че съм българка и живея вече 17 години в Братислава. Макар и дъщеря ми да е от смесен брак, съпругът ми е словак, особено се гордея, че тя прекрачи прага на българското училище от 6 годишна възраст. Особено сме обезпокоени в момента родителите на всички ученици, които посещават българското училище, от факта, че се предприемат мерки от страна на Министерството на образованието на Република България за саморазрушаване на училището, тъй като с пристигащите една след друга наредби постепенно започнаха да се сливат паралелки. Първо от есента се сляха паралелката на трети и четвърти клас, а сега според новата наредба, която дойде през февруари, от бъдещата учебна година ще се слеят паралелките на 6, на 5 и 6, 6 и 7 клас. При тези условия едва ли ще бъде постигнато необходимото качество на обучение и ще бъдем принудени просто нашите деца да запишем в други училища. Притесняваме се и заради това, че това училище съществува вече 60 години. България също стана член на Европейския съюз и не можем да го разбереме това нещо, защо вместо Министерството на образованието на Република България да се старае по някакъв начин още повече да разширява българския език и култура в Европата, то предприема мерки за неговото ограничаване. Първата крачка от страна на Министерството беше тази година да не се отвори първи клас, а това фактически е едно начало на затваряне на училището, защото като няма да има първи клас, фактически няма да има по-нататък и ученици. Всички родители, учители и приятели на българското училище се надяваме българското училище да просъществува и да съществува още дълги-дълги години и да разширява българската култура и език на територията на Словакия. А сега, уважаеми зрители, да ви представя още един родител, който е тук при мен в студиото. Това е Радостина Доганова. Добър ден, Радостина. Добър ден. Преди да ти дам дума, искам да кажа, че материала, който можаха да видят моите зрители и следващите материали, свързани с вашето училище, които ще видят нататък в предаването, са записани от наши приятели и които показват, че Облачеле бяло има приятели навсякъде по света. Те пожелаха да не им казвам имената, но ние всички много им благодарим, защото едно е ние с теб тук да си приказваме, а друго е да имат възможност нашите зрители да видят, че това, за което ще си говорим с теб, има подкрепата и на други хора и че за теб стои наистина една общественост. Вече маркирахме всъщност в това, което каза Ангелина, вече бяха маркирани основните проблеми. За тях ще говорим днес, но преди всичко съм те помоля да кажеш за себе си малко. От колко време си в Словакия и какво толкова силно те свързва с училището? Аз съм вече 11 години в Словакия. Там живея със семейството си. Имам две деца. Ние сме българско семейство, което живее в Братислава. Художничка съм и винаги съм казвала, аз съм българска художничка, живееща в Братислава. Много съм свързана с българското училище. Моята майка е преподавала там преди години, а сега детето ми прекрачи прага на българското училище в тази учебна година през септември. И всъщност твоето дете беше едно от тези дечица, които можеха и да не влязат в това училище. Защото, нали така, нали не греша? Точно така. То беше едно от 8-те деца или 10-те? 8-те деца, които в края на краищата останаха, а сега се отказаха някои от тях да продължат образованието си в българското училище. Точно поради това, защото нямаме представа как то ще се развива и как ще функционира следващата учебна година.
Да, моя син трябваше да тръгне на училище на 1 септември. При нас е в Словакия. Да, не на 15. Учебната година започва на 1 септември. И ние бяхме уведомени 2 дена преди това, че първи клас няма да има. Може да си представите. 2 дена преди началото на учебната година. Да, точно така. В четвъртък, че в понеделник синът ни не може да тръгне в първи клас. Може да си представите в каква ситуация. Защо? Се чувстват родителите в подобно положение с купена учебна чанта и учебници и освен това цяла година говорите на детето, че ние живеем в Словакия, но ние сме българи и ти ще посещаваш българското училище. Изключително неприятно. Причината, която се каза от ръководството на училището бе тази, че Министерството на образованието е издал заповед да не се отваря първи клас, тъй като няма 16 деца. Тоест да се отваря само при условие, че има 16 деца. Вие към този момент имахте записани 10. 10 деца. Подчертавам, че още няколко деца чакаха да се запишат, но при създалата се ситуация наистина не се знаеше дали има смисъл от тяхното записване. И по тази причина всъщност първи клас не се отвори тази учебна година. Намерихме начин да запишем децата си, тъй като, знаете, психологическата нагласа е много силна. Избрахме индивидуална форма на обучение и получихме разрешение през февруари, че децата не могат да бъдат записани в тази форма. През февруари месец вие получихте официалното разрешение. Да, да. Много ми е интересно как си го представят хората, които боравят със съдбите на тези наши деца в чужбина. Как си го представят те? Какво би трябвало да правят тези ваши деца, докато чакат отговора, който пристига от септември до февруари? Не знам. Трудно е аз да казвам защо, кое, как е станало. Аз мога да кажа позицията на един родител, че за мен беше изключително неудобно положението, в което бяхме поставени. Ще видим. Но какво. Така или иначе, вашите деца останаха там. Да, разбира се. Вижте, всички, които, всички българи в Братислава, които осъзнаваме необходимостта на това училище, училището, което крепи българския дух, българщината в тази чужда, на тази чужда територия, ние го подкрепяме по всякакъв възможен начин, включително и финансово. Така че ние години преди да запишем сина си в българското училище, знаем и желаем той да бъде записан там. И фактически вие, родителите, подпомогнахте и ремонта на новото училище, защото създадено през 1948 година, през 2006, ако не се лъжа, то се нанася в нова сграда. Точно така. Моля ви, колеги, да покажем училището. Теб ще помоля да казваш какво виждаме, да имат представа нашите зрители за какво говорим. Ето в какво прекрасно училище учат децата ни в Братислава. И това е новата сграда. Това е новата сграда на училището. Училището не само смени сградата, то смени и региона, в който се намира. В едни изключително добри условия в момента. Тук виждате градината. Един много хубав двор има училището, поддържан с зеленина. Тоест всички условия, за да се чувстват децата комфортно. Ремонта на сградата бе направен през 2006 година със средства от Българското министерство на образованието. В ремонта на сградата на училището ние, родителите, инвестирахме 30 000 евро. Допълнително. Допълнително. Освен средствата, които бяха отпуснати от държавата. Да, да. Ето виждаме словашкото и българското знаме около паметник бюста на Христо Ботев. Колко деца така приблизително, защото в момента никой не знае колко са децата? В момента не мога да ви кажа точни данни. Те бяха над 120, но при създалата ситуация на несигурност се отписаха много деца в последните няколко месеца. Може би вече са по-малко с 10%. Цели 10% са намалели деца? Не мога да ви кажа официални данни. Ръководството не ни информира. А в какви отношения сте с ръководството?
ръководството на училището. На училището. Как да ви кажа, много е трудна комуникацията в момента. Ще се върна на този въпрос. В момента виждаме стола. Ти в предварителния разговор ми каза, че столът е създаден изключително с помощта на родителите. Точно така. Стола и детската градина са създадени с помощта на родителите. Детската градина съществуваше. И след малко, ето това е детската градина. Всички знаят колко е необходима една детска градина за подобен тип училище. Без детска градина ние няма да имаме първи клас. Децата с български произход е добре да бъдат привлечени още в най-ранна детска възраст. Ето това са. Всъщност цялата материална база е създадена благодарение на родителите. Детската градина бе застрашена да бъде затворена още при прехвърлянето в новата сграда, тъй като Министерството на образованието на България посочи, че не могат да бъдат намерени финанси да продължи съществуването с детската градина и стола. Разбирайки това, ние родителите решихме да финансираме детската градина, да създадем стол, тъй като в Словакия е задължително да има стол и децата да получават едно топло ядене на ден. Детската градина запазихме благодарение на дарение на родителите и тази година, от септември насам, също така, благодарение на родителите, плащаме заплата на детската учителка. Т.е. всички ние родители от 1 до 12 клас финансираме изцяло детската градина. И помощния персонал. И помощния персонал на детската градина, обаче имате проблем с нея. И той е? Имаме проблем. Поставени сме пред ситуацията да решаваме кой да ръководи детската градина, т.е. дори въпреки това, че се намериха финанси за нейно съществуване, българското училище, ръководство на българското училище, както разбирам, това е по нареждане на Министерството на образованието на България, както ни бе съобщено тази седмица на родителската среща в сряда, отказва да поеме ръководството на българската детска градина. Предположение, че ви сте намерили пари за учителката и леличката, счетоводителката, която е на българското училище в сградата, на която се намира, просто няма разрешение от Министерството да ги плаща тези пари. Не, и да води счетоводството. Нали? Просто трябва да сме максимално конкретни. Да. Да не говорим, че ви искат и наем. Да, другия момент е, бе съобщено на нас родителите, че ние трябва да плащаме наем, че се намира българската детска градина в сградата на българското детско училище. Тоест, ние родителите трябва да плащаме наем за това, че подкрепяме детската градина и нейното съществуване. Която вие създадохте с ваши пари, ние а сега трябва да плащате. В такъв смисъл, че тя е регистрирана към училищното настоятелство. Училищното настоятелство, това сме всички ние родителите. Детската градина винаги е съществувала. Трябваше възникна въпроса през 2005 година с пререгистрацията на детската градина спрямо словашките закони и тя трябваше да бъде регистрирана на името на местно юридическо или физическо лице. Тоест, българското трябваше да бъде затворено. Да. Българското министерство на образованието не може да бъде учредител според словашките закони на детската градина в момента, в който се прави пререгистрацията и поради тази причина училищното настоятелство стана учредител на детската градина. Една година така съществува нормално детската градина и бе заплата на учителката се плащаше от България. Сега последната година, освен че сме учредители, ние и финансово сме поели разходите. И сега последно ни се каза, че трябва и наем да плащаме за това, че детската градина е регистрирана на името на родителите. Сега, нека да до тук да се опитаме да ги наредим нещата. Значи, детската градина е институцията, мястото, където се подготвят деца за първи клас. Значи, 100% сигурно е, че децата, които ходят в българската детска градина, ще влязат в първи клас в това училище. Разбира се. А не в друго. Тоест, това не е някаква самостоятелна детска градина. Разбира се. Тя си е част от училище. Години наред българското училище съществува в тази форма. Така. Детска градина, 12 клас. Същевременно има заповед, която не разрешава откриването на първи клас, ако няма достатъчно деца за него.
Точно така. А същевременно отказваме да подкрепим детската градина, която подготвя деца за първи клас. На мен лично това ми прилича на желание да бъде закрито училището, но тъй като, аз така мисля, тъй като един еднократен категоричен акт за закриване на училището евентуално би повдигнал, нали, негативно отношение към министерството, към правителството, за това се правят постъпки това да се случи постепенно. Да, така е. И на нас така ни изглежда. Това не е само ваша интерпретация. По същия начин ние възприемаме нещата. Детската градина се закрива, ние решаваме да я подкрепим. Подкрепяме детската градина, не се разрешава отварянето на първи клас. Пристига заповед за сливане на трети и четвърти клас. През март пристига следваща заповед, с която ни се съобщава, че най-вероятно от септември ще се сливат много повече класове. Това означава, че българското училище ще остане без детска градина, без първи клас, нормален. Втори, трети, четвърти, ние нямаме представа как ще се сливат. И в един момент едно училище с 12 годишен срок на обучение ще остане с 5 паралелки. Нека да видим, да видим и да чуем какво мислят по въпроса учителите, всъщност някои от учителите. Моля ви, колеги, да пуснем втория материал. Искам да се представя. Казвам се Стойка Дубенова и работя в българското училище вече 25 години. Като вземем предвид, че самото училище съществува 60 години, значи това е вече съдбата на училището е станала съдба и от моят личен живот. Какво мога да кажа? Просто само се възхищавам от тези родолюбиви българи, които преди 60 години са решили да запазят къщи от страната, от родината и да я съхранят за своите деца, за своите внуци. Създали са огнище на българщината, където те могат да черпят от богатството народния език, където могат да не забравят фолклора, културата на своя народ и същевременно да го разширят и в една страна, която е толкова близка за България, защото със Словакия ни свързва страшно много неща. Даже ако вземем само това, че Кирил и Методий са дошли най-напред в Велика Моравия, която е на територията също и на днешна Словакия, мисля, че това е от голямо значение. Българското училище се е превърнало в дом не само за българските деца, а то винаги е предлагало своя уют и на деца от други народности. И днес, ако вие минете по класните стаи, ще видите, че редом с българските деца седят деца от словашка народност, от Украина, от Армения. Така че всеки е намерил едно убежище в далечния чуж свят, който може би тези, които са далече от родината, знаят с какви трудности се среща, когато някой напусне родния дом и трябва да намери своето място в друга държава. За мен е много трудно да разбера тези действия, които предприема нашето министерство през последната година. Едно от нещата беше решението в началото на учебната година да се сливат паралелки. Другото да не се открива първи клас, което просто беше направено по по-различен начин, но истинско съгласие от страна на Министерството не получихме за откриване на такава паралелка. Така че за мен е необяснимо при всички тези усилия, които се полагат от страна на родителите, от цялата общественост, от подкрепата, която получаваме до сега и от Словашкото министерство на образованието и на науката, защо отношението на българското министерство е като намащиха към нежелано дете? Това, което се е съхранило с толкова труд и усилие 60 години, сега трябва да го превърнем в нещо непълноценно. Както виждаме, пред камерата застава дори учителка, която в крайна сметка си има заплатата от Министерство на образованието, но тя все пак има доблестта да застане и да изкаже своето неудовлетворение, своето учудване, изненадата си от тези постъпки и решения. Тя спомена за подкрепата на словашката държава. Би ли казала нещо повече? Бих искал да кажа, че в момента училището функционира по един изключително добър начин до този момент. Това е един много добър модел на взаимодействие между Словакия, България и родителите. Какво имам предвид, като казвам това?
Българското министерство на образованието години наред е финансирало българското училище в чужбина. От 1996 година то е регистрирано в системата за частни училища в Словакия. То получава... Защо? Каква е била необходимостта да бъде регистрирано и в словашката образователна система? Промяна в законите. В словашките закони това е напълно естествено. И сме регистрирани като такова училище и по тази причина документите, свидетелствата, които се издават от училището за завършено образование, те са признати и в България, и в Словакия. Тоест, не само законодателното изискване, но и в крайна сметка пак интереса на децата. Разбира се. Защото българските дипломи, които би получавало училището само като българско държавно, са валидни в България, наред с документите, които се издават тук, в България. Но ако това дете остава в Словакия, то трябва какво да прави с тази диплома? Да я презаверява или да я лицензира? Да, лицензирането по логиката, както наши деца учат в чужбина и се връщат в България с документи от английско-немско училище, те трябва да го лицензират в Министерството на образованието. По същата логика, ако нашето училище издава само български документи, те ще трябва да се лицензират. Тоест нищо, че детето не е било навън, то може да си живее в Словакия, но трябва да лицензира този документ. И за да не се случва това, в момента вие издавате два документа. Тоест не вие, училището в Братислава. Училището издава два документа, и български, и словашки. И с този документ децата могат да кандидатстват в учебно заведение и в България, и в Словакия. Освен това, в какво друго е подкрепата на словашката държава като държава? Ние имаме изключително голяма подкрепа от словашката държава, едно европейско отношение към българското малцинство. Финансира се в размер 40% от разходите на училището от Словакия. Така, това, че, мисля, много това ми се искаше да прозвучи. Да. Доста, това много ми се искаше да прозвучи. Доста важно. От друга страна, т.е. Българското министерство на образованието финансира училището, 40% от разходите се финансират от словашката държава и родителите чрез нашите дарения, чрез училищното настоятелство също правим каквото можем, както виждате и за детската градина, и за стола, а и не само това, извънкласни дейности, да подпомогнем финансово каквото е по нашите сили. Добре, защо в такъв случай, след като не може да говорим в момента за липса на пари, за издръжка на училището? Защо тогава се стига до тези неща? Вероятно се цели някаква промяна. Нали? Аз преди малко много радикално казах, че се цели закриване, но самата аз се опитвам да бъда по-оптимистична. Може би има нужда от някаква промяна, може би... Пътя на това училище до този момент е бил то да бъде интегрирано в Словакия. Извини ме за момент, защото имаме зрител на телефона. Ало? Добър ден! Добър ден, господин Иванов! Проблеми ли имаме, колеги? Добре, имам малък Здравейте. Проблем. Здравейте, господин Иванов. Слушам ви. Здравейте, госпожо Манджукова. Сега се чуваме вече добре. Георги, моля ви кратък и конкретен въпрос. Да, конкретен въпрос към вашата прекрасна гостинка. Конкретният ми въпрос, не смята ли, че трябва да се закрие вместо българското училище в Братислава, което е наистина едно чудесно и прекрасно училище? И аз се сещам, защото те искат да го закриват, защото много малко български училища имат такова, то е направо рай, както го гледах, благодарение на българските родители в Братислава. Не смята ли, че трябва да бъде закрито Министерството на образованието в България, защото то е едно абсолютно безотговорно министерство с едни жалки, гадни, смешни чиновници, които въобще не се интересуват. А аз смятам, че навсякъде по света, където има едно българче, трябва да има... Благодаря ви за емоционалното ви изказване. Въпросът ви го приемам като коментар, а не като въпрос, защото доколкото знам от госпожа Доганова, много сме си говорили предварително и с нея, и с други хора, които са загрижени за съдбата. Целта на идването е тук, в това предаване, въобще всичките срещи, не е да се конфронтирате. Нали? Точно така? Така. Ние не желаем да се конфронтираме. Ние бихме желали да комуникираме. И страшно големи усилия полагаме, за да почнем да комуникираме с Българското министерство на образованието.
Бихме желали някой да коментира с нас какви промени, каква концепция, как ще продължи да функционира българското училище. За сега, за съжаление, на нашите писма получаваме само формални отговори. Всъщност, ние фактически започнахме да говорим с тебе за промените, за това какво трябва да се промени в момента, в който се включи зрителят. Аз на този момент прекъснах. Какво, в коя посока трябва да е промяната на самото училище като функциониране? Едно училище, като нашето в чужбина, то е културна институция. То трябва да е интегрирано в държавата, в която се намира. То не е носител просто само на образованието, на културата на една държава. Ние пътя на това училище го виждаме то да се интегрира още по-добре в местна почва. И това има много възможности и конкретни модели, които бихме могли да седнем и да обсъждаме. Няма нужда да откриваме топлата вода. Точно така. А дори да се наложи нещо да открием, то ще бъде само принос. Разбира се, да. Въпросът е не винаги да тръгваме само по изпитания път, а да се опитаме една 60 годишна инвестиция на Българското министерство на образованието, на държавата, да й дадем шанс да съществува. Затова ние полагаме неимоверни усилия да някой да ни обърне внимание и ние като българи, като родители в това училище да престанем да бъдем игнорирани както до този момент. Фактически това е целта. Ние малко избързахме с тази декларация, смисъл с това изявление, че целта не е, но така просто по този начин трябваше да отговорим на господин Иванов. Аз разбирам болката на зрителите, защото тя всъщност е в подкрепа. Това го Но казах, няма нужда, да. За да обясня нашето отношение към Министерството на образованието. Ние не желаем да търсим виновника за нещо, което се случва, за нещо, което е станало. Не, ние желаем да видим партньора. Ние търсим партньора. Този, с който можем да продължим пътя на развитие. Ти спомена, смисъл много хубаво го каза, че едно българско училище в чужбина не е просто учебно заведение, то е и културна институция. Аз бих добавила, че то е и едно посолство, но не в смисъла на, нали, като институция посолство, а като място, където се отглеждат едни посланици на България. Защото с вашето съществуване, с това, което сте вие олицетворявате България. При това вие олицетворявате млада България, което е изключително важно в момента, в който правим прощапулник в Европейския съюз и искаме да покажем кои сме. Точно така. Ние градим едно бъдещо политическо лоби за България. Така трябва да погледнем нещата. В нашето училище учат и словашки деца. Словашки родители подкрепят. Смесени? Или? Българи, деца от смесени бракове и чисто словашки деца. Нарочно ти зададох този въпрос, макар че знаех отговора на него, защото ми се искаше да го подчертаеш, че има деца, които са от словашки семейства. Добре, защо идват в българско училище? Години наред това училище има много висок имидж между словаците. На времето хората са търсили контакти, за да може детето им да бъде записано в това училище. Тоест този образователен модел, начинът по който се преподава, организацията е уважавана в България и се смята за много успешно училище. През 2005 година в класация на университета Коменски в Братислава, между 566 словашки училища, нашето българско училище в Братислава се класира на 17-то място по успешност. Между колко, да го кажем още веднъж? 566 словашки училища. Между 566 словашки училища, уважаеми зрители, българското училище в Братислава се класира на 17-то ли каза място? Да, 17-то място по успешност. Място по успешност. А в същото време, в отговора, който ти получаваш на едно от писмата си, се пише, че министерство поема, нали, по линия на толериране само на училища, които имат достатъчно подкрепа. Намеквайки, че вашето, като че ли няма толкова подкрепа, в момента го цитирам по памет. Ще върнем на тази тема, имаме зрител на телефона, ако не се лъжа. Ало? Здравейте, ден. Господин Костадинов, слушам ви. Добър ден. Радвам се да ме видя. Аз се радвам да ви чуя. Да, на телевизията и от това да кажа, че не мога да мълча. Какво прави нашия представител българското посолство? Има ли там човек, бе? Той е
той трябва да си вземе дипломата и да се маха оттам. Uh-huh. Какво е сега ще отговорим. Много ви благодаря. Те не знаят колко българи има там, бе. Колко, колко градинари има, колко друго. Как може такова нещо? А? Еми, че какво е това? Това първо отделение. Еми, те направо го съкращават. Така е. Днес първо отделение, до година първо отделение и така малко по малко сливаме 2-3 паралелки. Много ви благодаря за въпроса, защото всъщност вие ме изпреварихте. Аз точно това щях да те попитам на даден етап. Каква е позицията на българското посолство? Ние имаме подкрепата на българското посолство, което разбира, той е наясно с въпроса. Тоест, нашия посланник в Братислава, за разлика от, за съжаление, много други посланици в българските общности в чужбина, в случая е на ваша страна. Разбира, да го кажем най-простичко. Казано ясно, най-простичко, да. Така, защото всеки един политик, дошъл в Братислава, според мен е разбрал, че ако сме добре приети, това е защото имаме дълга традиция културна там и българското училище създава и поддържа духа на българщината. Така че и българското посолство, и българският културен институт, това са двете институции, с които училището работи без никакъв проблем, напротив, те си сътрудничат. И фактически как реагира той на той? Предполагаме в течение на тези неща, които се случват, на тези наредби, които идват за неразрешаване на откриване на първи клас. Казвам го накратко, без да навлизам в детайли, за тези сливания на паралелките, които в крайна сметка ще доведат пак до същото. Как реагира той на тези неща или няма механизми да реагира? Има механизми да се реагира и ние тези механизми вече ги изчерпахме. Непрекъснато се пишат писма. Не, мисълта ми е посланника. Посланника точно, реагира? Това искам да кажа. Ние пишем писма и до посланника. Посланника съответно препраща информацията до външно министерство. Аз мисля, че външно министерство е много добре запознато с въпроса за българското училище в Братислава, както и за останалите български училища в Будапеща и в Прага. Аз мисля, че в момента министъра на... Знам защо го казвам, не го показвам на изуст. В момента министъра на външните работи е доста по-добре запознат с спецификата на българските училища в чужбина от министъра на образованието, но това е една отделна тема. Да, ние четохме доклада на министър Калфин, запознахме се с него, където за външната политика на България към българите в чужбина и се запознахме по какъв начин там са описани училищата българските. Мога да отбележа, малко ме е неприятно да го кажа, но училищата са класифицирани като неконкурентно способни. Мисля, че на базата на тези данни, които показах за нашето училище в Братислава, 17 от 566 училища словашки, за неконкурентно способност на чужда територия, е трудно да се говори. В доклада имаше под черта така изключение. Вие бяхте поставени в изключение. Като училище, което е легално регистрирано. И в другата, и в. Да, но специално за това не си спомням точно. Преди да се включи зрителят и така леко да променим посоката на темата, говорихме за това, че има много и словашки деца в вашето училище. И нека да кажем, че председателят на училищното настоятелство също е словак. И всъщност, да, уважаеми зрители, председателят на училищното настоятелство, председателят на училищното настоятелство пожела да застане пред камерата на нашето предаване, за да каже той какво мисли по този въпрос. Той ще говори на словашки. Аз ще го превеждам в ефир, защото вече имам превода. Моля ви, колеги, да пуснем господин Алекси. Moje meno je Pavol Alexi, pôsobím v bulharskej škole, alebo teda moje deti chodia do bulharskej školy už 12 rokov. Kazam sa Pavol Alexi, svrzan som s bulharskoto učilište veče 12 godini. Mojte deca chodiat v bulharsko učilište ošte od predučilišna vzrast, to jest od detskata gradina. Rešihme da dadem децата ni da učat v bulharsko učilište, ponеже na времето това училище се ползваше с много добро име. С почти 50 годишна история и българската образователна система беше изключително добра за словашките деца.
Учебният процес се извършваше в малки паралелки, с индивидуален подход на обучение, в една почти семейна атмосфера, в която децата се чувстваха много добре. Затова решихме нашите деца да учат в българско училище, макар да нямахме български корени или българска народност. Радвам се, че по този начин се запознахме с българската култура. Аз съм рад, че имам скусености с българска култура. След преодолените трудности, свързани с преместването и организирането в новите условия, можем да констатираме, че училището като цяло, детската градина, началния прогимназиалния курс е стабилно, с много добри взаимоотношения между училището, родителите, учениците. Можем да се похвалим с голямата солидарност, която съществува между родителите на учениците. Например, всички родители от детската градина, началния, прогимназиалния и гимназиалния курс единодушно решиха и подкрепиха финансирането на детската градина. Без акихоколвек с похибнения приспели своими финансовими простредками праве на матерску школу. От името на всички родители мога да заявя, че и за в бъдеще ще се стараем да направим всичко възможно това училище да се развива и процъфтява. Това бяха последните думи на господин Павол Алекси. Не се опитвам да се правя, че разбирам словашки, затова си го превеждах от текста, който ми бе предоставен. Мисля, че това е една прекрасна илюстрация за това, не само за това какво е училището днес, но и както каза той, защото разбрах от изказването му, децата му са големи, в смисъл в големите класове. Защото той каза за 50 години, т.е. преди 10-ти години очевидно са се записали децата му. Може би завършват вече. Завършват децата му. Това, което бих искала да спомена, наистина всички родители се надяваме да има някакво решение и то да бъде в положителна посока, училището да продължи да съществува и да се развива, но ние сме доста притиснати и във времето. Най-актуален е въпросът с детската градина, която просто по този начин поставени нещата от Министерството на образованието на България, ние родителите ще бъдем принудени да я закрием. Следващата стъпка е просто да закрием и самото училище, като вземем децата си. Ние сме в абсолютно незнание, не разбираме как то ще функционира. Това е много категорично намерение, не казвам решение. Не, това нас ни притискат обстоятелствата. Ние непрекъснато питаме и желаем да получим отговор и на нас отговор не ни се дава. Ще има ли слети паралелки, по какъв начин ще бъдат слети, как ще функционира училището, какво да правим с детската градина. Ние тази детска градина не сме финансирали за собствено удоволствие. Ние сме финансирали за да съществува българското училище, но ние не можем да я ръководим. Съгласете се, че нито един родител няма да ръководи детската градина. Трябва да кажа още, че детската градина от септември, финансите, т.е. заплатата на учителката и на помощния персонал ще се поемат от Словакия. Т.е. финансово е отпуснат бюджет. Словашката страна, както виждате, е изключително толерантна към нас и е отпуснала бюджет, така че българската детска градина ще се финансира от Словакия. Т.е. възниква проблема с това, че родителите ние трябва да плащаме наем на българското министерство, за това, че има българска детска градина, която се намира в сградата на училището, която ще се издържа от Словакия. И другия проблем е, че просто някой формално трябва да поеме ръководството на детската градина. До сега ние... Това, че, примерно, нали, казано пак просто, че трябва да изпратят още един човек на държавна заплата, или просто не, разбира се, трябва не, да разбира поеме се. Под шапката. До вчера се е ръководила, образно казано, допреди една година се е ръководила директора на училището, винаги детската градина. Сега ние не можем да разделим институциите отделно детска градина, отделно училище. Само защото притиснати от законодателството на Словакия, в крайна сметка на държавата, чието граждане повечето от вас вероятно сте, вие я пререгистрирахте на името на Сдружението Училищно настоятелство. Разбира се, тя трябваше да бъде пререгистрирана. Сега... Тоест, тя има друг учредител, но учредителя сме ние родителите. Тоест, според закона, ние сме учредителите, родителите на децата, които учат в училището. Трябва да и съобразява закона. И сега не иска да я ръководят. Така изглежда, да. И какво следва?
Ами следва това, че детската градина ще се затвори, защото реално няма никой да си остави работа от родителите и да я ръководи. Така ние сме си дали срок до 15 май, изчакваме да видим как ще реагира Министерството на образованието на България. И след това, разбира се, че нямаме време, но ние сме обвързани също с закони. Когато нещо се регистрира и когато нещо също приключва своята дейност, трябва да се спазват законите, ние също имаме дати. Уважаеми зрители, накратко това е положението с българското училище в Братислава. Едно прекрасно училище, прекрасно като битови условия, прекрасно като сграда, с добро обучение, което показват и данните, които цитирахме в момента от проучванията, и от факта, че много словашки родители взимат дейно участие в подпомагането на училището и дават децата си да учат там. В момента е пред закриване и това не е журналистически или медиен блъв, а вие го чухте от моята гостенка. Ако до 15 май не бъде взето решение, въобще не бъдат направени поне някакво, доколкото разбирам от теб, поне не бъде показано някакво желание от страна на Министерството да влезе в контакт. Точно така. За да се решат тези проблеми. Българската градина, българската детска градина към училище в Братислава престава да съществува, което означава, че няма деца в първи клас и тази година, което означава, че след няколко години това училище просто престава да съществува. Радостина, може би притиснати от икономическата ситуация в България, те просто искат някакви промени, примерно да съкратят учителите, които изпращат от България. Вие, примерно, бихте ли... Всъщност, вие не можете. Те трябва да седнат на една маса с министъра на образованието на Словакия. Ще срещнат ли разбиране от словашка страна? Как предполагате вие живеете в Словакия? Според мен, те ще срещнат разбиране. Ние винаги сме срещали разбиране от словашка страна. За сега просто виждам нещата, че трябва да се водят преговори на доста високо равнище по повод училището и неговото запазване. А по отношение на промените, ние родителите само можем да приветстваме промени, които да водят към изграждане на училището, не към неговото разрушаване. И както до сега го подкрепяме, ще продължим. За съжаление, времето ни изтече много бързо, а аз обещах на едни деца и обещах на моите зрители да пусна един материал за състезанието по история, което протече вчера в Националния исторически музей. Моля ви, колеги, да пуснем този материал. Ние ще победим! За разлика от вас! Наближаваме Националния исторически музей. Трябва да пресечем тук сред много коли. Тук сред музея. Не пречите никак, не пречите. Може и вас да снимаме. Отиваме, за да се представим чудесно и ако може да победим. Айде да се гушнете всички! Ще ви направя и снимка, като сте готови, която... Чудесни! Айде погледнете! Стискаме палци! Готова, страхотна снимка ста! Ето я. Децата, които чакат да се изявят. Ето журито. Ето преглеждат на мен.
българската история. Той е известен с това, че е разширил границите на България до три морета – черно, бяло и адриатическо. И с културния си разцвет наречен по-късно златен век на българската култура. Главете на Кавказския фронт започва още през април, а на Дунавския два месеца по-късно. На 10 юни 1897 година генерал Циммерман прави десант при Гало и освобождава следните селища. Мълчин, Пулча, Черна вода и Косово. Така заповедава турците, че това е основният удар на Русия. На 15 юни пък генерал Драгомиров освобождава Свищов и Никопол с 14-тия пехотен полк. Пантеонът в Русе, в него са погребани известни българи. Любен Каравелов, Панайот Хитов, Баба Тонка и други. И опълченци, чието имена са изписани във вътрешността, в средата гори вечния огън. Панорамата в Плевен, построена в чест на 100 години от победата над османските турци. Паметникът цар освободител намира се в центъра на София, построен през 1903 година в чест на цар Александър II. Храм паметника Чипка е създаден във връзка с исторически събития от руско-турската освободителна война. Автори на проекта са архитект Атанас Донков и скулпторът Александър Андреев. Паметникът е открит тържествено през 1934 година. Той представлява пирамида с височина 31,5 метра. Материала. Моля да ни извините за качество на материала, защото е снимано с любителска камера на един от родителите, но просто беше много важно да видите тези сладки деца. Мамо, мамо, я видиш? Що е? Иди да погледни. Що ще ти сади? Що стоиш? Първо че ще ти носи си да съм. Първо мога да се носи. И да се дължава прошки, но съм да ти тази страна. Как реши на тях. Здравствуй, ти го слушай. Ще се преминава по време, ще се сами да повежда. А врача се си оправя, че ма не сме да повежда. Че не може, че съм. Съднъж, стъптене в кръм, че не дължава по прошки. Почти нищо не можахте да чуете, уважаеми зрители, защото наистина записа не беше много качествен, но децата наистина много се постараха за участие в това състезание. Секунди остава до края на предаването. Радостина, твоите най-силни финални думи за края на това предаване. Това, което бих искала да кажа, е, че ние не търсим конфронтация. Ние желаем да посочим проблема и да търсим и начини той да бъде решен. Готови сме родителите да помагаме, желаем диалог с Министерството на образованието, да се извършат промени, които да водят към това училището да бъде, да остане, да бъде добро и да се развива. Аз пък в навечерието на Великден все пак ще си позволя отново да бъда оптимиста и да кажа, че се надявам това да се случи и една българска светиня да не бъде закрита. Уважаеми зрители, пожелавам ви весело посрещане на Светото Възкресение Христово. С вас ще се срещнем следваща събота. До тогава останете с програмата на телевизия СКАТ. Я кажи ми, облашеле бяло, когде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори. Ч
чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.